أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Разказах за Хазрат Умар разияллаху анху в миналите проповеди, Хафса бин Умар, за това, че Хазрат Умар не се обръщаше внимание за този светския живот. Тя каза на своя баща: "О амирул муъминин", тя каза, в друга традиция пише така, каза, че: "О моя баща, Бог е дал много приприятие и Бог дал е победи на вас и много пари е дал на вас. Защо вие да ядете, защо не ядете мека храна и да носите хубава дрехи? Аз искам решение от теб, затова ти не помниш, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям в живота си колко трудности имаше." Човек каза, че той постоянно казваше на Хафса, докато че Хафса започна да плаче. След това Умар каза: "Кълня се името на Бога, докато аз имам сила, аз на пророк саллаллаху алейхи ва саллям и на Абу Бакър разияллаху ще бъда като тях. Може би аз да се участвам в удобствата им." Умар каза на Хафса: "О Хафса бинте Умар, дъщеря на Умар, ти искаш доброта за своя народ, но не искаш доброта за своя баща. Ти даде, че този свет каза, че то семейство има право само на моя живот и на мои пари. Но в моята религия и тези задължения, които Бог е дал на мен, аз ги изпълнявам. Ти нямаш право да дадеш съвет за това." Хазрат Икрима бин Халид каза, че Хафса и Абдулла и освен това някои други хора казаха на Умар: "Ако вие ще ядете хубава храна и тогава ще имате повече сила да работите за истината." Умар каза, че вие всичките искате това. Те казаха: "Да." Умар каза, че аз разбрах вие какво искате за доброта, но аз на моите двама приятели, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям и Абу Бакър разияллаху анху, и на този път изоставих, че ако ще изоставя този път, тогава няма да се срещна с тях. Муслим разияллаху анху каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям в неговото време имаше много трудности, той дава заповеди на мусулманите. Ние трябва да вземаме урок от тези заповеди. Той така правеше и така посветваше.
и казваше на другите, че да не използвате повече манджи от една манджа. А Муслим Мауд за Тарекези разказва в своя един проповед, че пророк саллалаху алейхи ва саллям каза да не използвате повече от една манджа. Толкова зор даваше някои последователи. Те станаха по-строги. Един път оставиха сол и друго нещо. Той каза, че защо оставихте две неща? Хората казаха, че оцет и сол ставиха. Хазрат Умар каза, че те са две неща. Хазрат Умар заради обичта на пророк саллалаху алейхи ва саллям, знаем, че това е един строг начин. Може би пророк саллалаху алейхи ва саллям не искаше това, но този пример ние знаем, че гледайки, че мусулманите да имат да живеят като с скромност. И муслимът каза, че аз няма да ви казвам като Умар разитарно и не казвам, че сол също е манджа и оцет също е манджа, но казвам до 3 години, в който, през който след една година ще зовя. През тези 3 години ще има промяна. Това всеки ахмади, който иска да участва с нас, трябва да казва, че от днес той ще използва само една манджа. Или ориз и манджа, или хляб и манджа. И няма да позволя две манджи с ориз или с хляб. По това време Муслим Мауд каза, защото имаше нужда за джамата, че пазейки пари да даде харчите по пътя на Бога. С Бога, славата на Бога. Сега няма такава нещо, но пак не трябва да харчим повече. Безмислики. Муслим Мауд разказвайки един се каза, че Бог каза, ако някой иска да стане човека на Бога, трябва словие има, когато е харчи, две неща трябва да. Първо, да не харчи безмислейки. Неговата храна не е само за вкус, но за това е да има сила за него тяло. Той не показва на другите хора да така не носи дрехи, но Бог, който е дал на него, той пази тялото си чрез носията си. Последователи така вършиха. Хазрат Умар един път отиде към Сирия, държавата Сирия. Там някои последователи носиха много хубави дрехи. Такива дрехи, които бяха направени коприна, а не беше 100% коприна, защото беше забранено за мъжете. Тогава каза, че не е харесал това нещо и каза на тях, че вие сега искате луксоза, че носите дрехи, които има коприна. Няколко последователи носи своя риза, че долу има една риза от не от коприна, така че не носим тези дрехи, че не харесваме, че хората тук живеят така от детството. Те гледат на такива богати хора, които живеят с много удобства. И затова,
Като политика ние променихме нашите дрехи, но ние носим другите дрехи. Последователите показаха, че какво означава безсмислени харчене. Това означава да не харчите пари там, където няма нужда и който има само показване на хората. Бог каза, Ибадур Рахман са онези, които не харчат безсмислейки. Те не харчат парите си за показване, но за полза използват и да не спират своите пари да харчат там, където има нужда за религията и където има нужда. Те трябва да вървят на този път, където има полза, а да не харчат така, който е против решението на Бога, а не спират така, че където трябва да харчат там, да не харчат. И Ибадур Рахман са онези. Много хора има, които харчат безмислейки или става сперник. Умар беше против за такава носия, който за показване и не харесва се това за враговете си, той да идва, който има много богат фарси командир Хумазан. Там разказват тези неща. Преди разказах тези неща. Тук накратко една част ще ви разказвам да обяснявам тази тема. Когато след победа на Тустар, Хамузан хвърли тези неща с оръжията си и дал себе си и пред мусулманите и докараха на него в Медина. Преди Медина мусулманите те дадоха на него неговата носия като коприна, с коприна и Умар и мусулмани да гледат какви дрехи той има. Когато пред Умар той дойде, аз му пита, той е Хумазан. Хората казаха да. Аз Умар и гледа на него и на неговата носия, че каза, че аз искам прошка от моя Бог и търся помощ от моя Бог. Хората казаха, че той е Хумазан, да говорите с него. Макар не, докато той на своите бижути и да дрехи да хвърли, когато взеха тези неща, тогава Умар говори с него. Умар им беше много скромен човек и имаше много страх от Бога. Ние знаем с това събитие. Урва бин Зубайр каза, че аз гледах, че Умар носи и вода. И каза, че Умирул Муминин, вие не трябва да носите тези неща. Но когато той дойде, но различните хора починяваки, аз мислих, че аз съм много голям. За това и правих това, че да нямам гордостта за никакви неща и че аз докарах вода. Работех като един обикновен човек и Бин Абдурахман казал от баща си, че ние и с караван от Мека се върнахме към Медина. Ние пристигнахме в Заджинаж планини и там пристигнахме в Умар. Заджинаж от 25 мили има едно място от Мека. Каза, че Умар каза, аз помня това време, когато с баща, аз бях на камиля на своя баща Хатаб. Той беше много строг човек. Един път аз взех нещата на тези камили и втори път трева взех. Сега аз съм такъв човек, че хората пътуват в различните места и аз и съм глава на всичките места, където хората пътуват и идват да се срещат с мен. И няма друга глава над мен. И след това рецитират тази поема.
че каквото вие гледате, това е нищожно нещо. Освен за радост на малко, само Бог ще остане жив за винаги. И пари и деца, всичко ще умират. Първият халиф Разилата Алану каза за това. И Умар дойде и до едно дърво остана. Хазефа той пита защо. Той каза, че имаше едно време, когато аз взех своята камила и под баща ми под това дърво много строг беше с мен и сега е време, че не само камили, хиляди хора са готови да дадат живота си за едно намигане на моето око. Първият халиф каза, че онзи човек, Умар каза, че един човек, който имаше само камили, той стана цар, а не само за светския живот, а с духовността. А Умар, който в началото и отиде на Хаджлак и на едно място на обед беше, хората имаха проблеми, но никой казваше, защо вие изоставахте, стоите тук. И хората питаха, че една Зайфа казаха, че вие питате, че защо тук останахте. А Умар каза, затова останах тук. Един път бяха овчар, като овчар тук и баща ми дойде и той удари на мен, че затова изпратих да спиеш тук. И това така бях аз. Но аз приех на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, Бог е дал това място на мен, че днес ако ще казвам на хиляди хора, те са готови да дадат живот за мен. И за другите събития показват, че последователите как бяха. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям как станаха починявайки на него. Те взеха това знание, което другите нямаха. Муслимът каза, тези неща за това разказах, че вижте, един човек, който беше като овчар, той има такива знания от религията и светския, които другите не разбират. Едно време беше, когато той беше само един овчар, но сега на другата страна гледате, че днес, когато европейските хора и знаят законите, но те гледат законите на Умар с уважение. Един овчар и една държава, те не са равни, но гледате, той така е вършен, че хората сега наведат главите си пред него и политиците хвалят на него. Абу Бакр беше само един обикновен бизнесмен, но сега хората се чудят, че колкото е знание имаше. Аз трябва да ви разказвам, че те взеха тези неща от Корана, те дълбоко четоха Корана и затова те учиха това, което другия свят не знаеше. Защото Коран е такава оръжие, когато пречисти сърцето така пречиства, че всичките знания идват в сърцето на човека и вратите така отварят, че тези знания, които Бог сложи в неговото сърце, те са продължават. Всеки човек трябва да рецитира Корана и дълбоко да знае тълкуването на Корана. За едно събитие с Умар каза, Джубайр бин Фер каза, една група каза на Умар, о Амирул Муминин, кълня се името на Бога. Ние гледаме, че вие сте справедливи. Наистина след пророка саллаллаху алейхи ва саллям, вие сте най-хубавия. Ауф бин Малик каза, кълня се името на Бога, на този човек. Кълня се на Бога, ти не казвай истина. След пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че аз ние гледахме другия по-хубав Умар. Аз Умар, кой е онзи човек? Той каза, Абу Бакр. Аз Умар каза, истина каза. Каза на този човек, ти лъжеш. Кълня се на Абу Бакр, че Абу Бакр е най-хубавия, по-добър от парфюм и аз не съм като него.
Муслим Мауд Разила Талану каза, в традициите пише един път Умар, че той говори с Абу Бакър, така останаха повече. Аз Умар беше строг, затова Абу Бакър мислил, че той да отива оттам, че да не говори така. Абу Бакър иска да отида. Аз им и взе дрехите на Абу Бакър, че дайте отговор на мен. Когато Абу Бакър искаше да отива там и ризата не чупи там, но Умар Абу Бакър мисли, че Абу Бакър ще отиде пари пророк саллаллаху алейхи ва саллям, че аз също да разказвам на Умар. Но по пътя Абу Бакър отиде на друга. Умар мислил, че той отиде при пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Той също отиде към пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Там нямаше Абу Бакър, че той срамуваше, затова каза, че е пророк. Аз греших, че аз бях строг с Абу Бакър. Аз Абу Бакър беше правилно, когато той отиде в Кам и някой каза на Абу Бакър, че Умар пари пророка саллаллаху алейхи ва саллям оплаква за теб. Аз Абу Бакър мислил, че аз също трябва да отивам там, че да разказвам цялата случка и аз да разказвам своето мнение. Когато Абу Бакър отиде при пророка саллаллаху алейхи ва саллям, Умар каза, о мой пророк, аз греших, че аз така говорих с Абу Бакър и неговата риза беше чупена. Когато пророк се слушал това и той беше ядосен, той казал, хора, какво стана с вас? Когато целия живот отказваше на мен и вие бяхте против на мен, тогава Абу Бакър вярвал в мен и той помогна на мен и с уяз каза, че дали сега вие няма да оставите на мен и на Абу Бакър. Той каза така, Абу Бакър влиза. Това е един пример за истинския обич. Той не каза, че аз не бях правилно. Умар Абу Бакър влиза, когато той гледа Абу Бакър, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям е ядосен. Той не е харесал това нещо. Заради мен пророк саллаллаху алейхи ва саллям да има болка. Затова Абу Бакър, влизайки на крака, той седна на пророка, о моя пророк, Умар няма грешка, аз греших. Аз Умар каза за хората, че ако детето падне умира, като диета дал пари, като Умар каза, докарате така човек да свидетелства за това. Мухаммад бин Маслама да свидетелствал, че бях при пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Пророк съм така решил, че заради ястока или ако някой жена им падне неговото дете, тогава трябва да дадат пари за това. Абу Саид Марви каза, аз Муса Ашри разилата рано от пророка от Умар разилата рано взе и той каза, асаламу алейкум, дали позволявате на мен да влизам? Умар каза, той мълчи. След това, асаламу алейкум, дали мога да влизам вътре? Умар в сърцето си мислил, дал отговор за това. След това каза, два пъти той е питал. Мълчейки трети път той каза, дали позволява да влизам вътре? Аз Умар разилата рано. Когато три пъти каза така,
Тогава на Абу Муса Ашари той се върна обратно. Той не слушал отговор на Умар. Отговор. Той се върна. Умар разритарно каза на своя слуга: Абу Муса какво върши, че той се върна. Умар каза: те докарай на мен пари мен, на него пари мен. Аз Умар каза: че какво вършихте вие? Той каза: че аз починах на пътя на пророка. Аз Умар каза: кълня се името на Бога, ти трябва да свидетелстваш това или ще стана строг с теб. Абу Саид Худри каза: той дойде при нас. Ние бяхме с една група на ансар. Абу Муса Ашари каза: о джамата на ансарите, дали вие не знаете повече от традиция на пророка съсъм? Дали пророк съсъм не каза така? Че 3 пъти трябва да искате позволение. Ако ще позволяват, тогава влизайте. Ако няма да позволяват, да се върнете. Хората подиграваха с него. Абу Саид Худри каза: аз каза на Абу Муса Ашари: каквото има наказание, аз имам част от това, че аз свидетелствам, че ви истина казахте. След това Абу Саид парият Умар разилтарано отиде и каза за тази традиция. Умар каза: правилно. Аз не знаех за това нещо. Сега знам за това. В книгата Сахих Муслим пише, Абу Хурайра каза, че ние пари пророк саллаллаху бяхме. Аз Абу Бакр, Умар и другите хора бяха. Пророк саллаллаху остана и отиде, но той не се върна за дълго време и имахме страх, че той да не отиде на друго място и не станахме. Първо аз притесних. Аз на пророка саллаллаху търсих за него, докато отидох една градина до ансарите, която беше от Бану Наджар. Аз около гледах къде има врата. Нямаше врата. След гледах, там една малка река има за вода. От кладенец се излиза. Аз влязох от там малко място и отидох при пророка саллаллаху алейхи каза: Абу Хурайра каза: да, аз съм пророк. Какво е? Каза, че вие бяхте при нас и станахте и закъсняхте. Ние имахме страх, че да не отидем на друго място. Ние имахме страх. Най-повече аз притесних. Аз дойдох на тази градина и така влязох вътре. Другите хора идват след мен. Казах се: о Хурайра, дал бувките си на мен. Вземи моите бувки и който ще идва и да свидетелства, че Бог е един и да вярва в това, че дай блага вест, че той ще влиза в рая. Аз когато отидох, най-първо Умар дойде. Той каза, че Умар, какви са тези бувки? Аз казах: те са бувки на пророка саллаллаху и пророк саллаллаху като знак дар на мен и изпрати, с който аз срещна. Той ако свидетелства, че Бог е един и вярва от сърцето в това, аз давам блага вест за рая. Каза Умар. Абу Хурайра каза: Умар и удари на гърдите ми с ядосвайки, я падна назад. Каза, че Абу Хурайра, отивай обратно. Няма нужда да казваш това на другите. Аз дойдох при пророка саллаллаху и започнах да плача и Умар дойде, че пророк саллаллаху: Абу Хурайра, какво стана с теб? Казах: аз се срещнах с Умар и каквото вие дадох на мен, аз разказах на него. И Умар удари на моите гърди. Аз паднах назад и каза: се обръщай. И пророк саллаллаху каза: Умар, защо си вършил така? Аз Умар каза, че моят пророк, моите баща и майка да живеят на теб.
вие дали изпрахте се обувките си и той да свидетелства, че няма Бог освен Аллах и да вярва и да даде благовест за рая. Пророк Сасум каза да. Тогава Умар каза, че да не правите така, че имам страх, че хората само ще повава за това и правилно е, че те да вършат добрини. И заповеди, които има за добрините, да изпълняват, иначе те ще вършат това само, че достатъчно е да казват ла иля иля, така ще влиза в рая. Пророк Сасум каза, да, остави това. Това е правилно, така ще вършим. Аз Умар имаше много скромен човек, беше много скромен човек и дявол тичаше далеч от Умар. В Бухари пише, Саад бин Вакас каза, че Умар бин Хаттаб и иска позволение да влиза при пророка Сърсърм. Някои курешите седнаха там, жените, говориха с него и искаха повече пари. Техният глас беше висок от неговия глас. Когато Умар бин Хаттаб иска да влиза вътре, те станаха и отидоха в перде и пророк Сърсърм позволи, че Умар да влиза вътре. Умар дойде и пророк Сърсърм усмихваше. Умар каза, че я Расулаллах, винаги да усмихнете така. Пророк Сърсърм се чудвам тези жени, които бяха сега. Когато слушаха твоя глас, те отидоха в перде. Умар каза, че вие сте повече, че да имат страх от вас. Умар каза, о, врагове на своите живот с висок глас, вие имате страх от мен и да нямат страх от пророка Сърсърм. Те казаха, да, вие много строг сте. Пророк Сърсърм не е така. Тогава пророк Сърсърм каза, синът на Хаттаб, слушай, къде се името на Бога, който има моя живот, когато дявол е срещна с теб, той изостави този път и отива на другия път. Айша каза, един път пророк Сърсърм седеше, че ние слушахме шум и децата също. Пророк Сърсърм стана и беше жена от Хабша. Тя показваше танц и децата бяха там. Пророк Сърсърм каза, че Айша, гледай това. Дойдох и оставайки своя глава и моята чело бяха до пророка Сърсърм каза, че ти си гледала хубаво. Казах, не, повече искам да, че колкото е въжава на мен. Когато Умар дойде, хората отидоха от тази жена. Айша каза, пророк Сърсърм каза, аз гледам, че дяволите на бесови на човека бягат от Умар и аз се върна там. Аз Бурайда каза, че пророк Сърсърм отиде за една война. Когато се върна, една жена от Африка каза, че о пророка саллаллаху алейхи ва саллям, аз мислех, че ако Бог и даде живот и се върнете, и аз ще зовя някаква, ако ти си каза така, тогава тия удари и музика, ето Бакър дойде, тия почва, и Али дойде, така тия правеше. След Осман дойде, тия пак пееше. Когато Умар дойде, тия остави това долу и там седна. Пророк Сърсърм каза, о Умар, дявол има страх от теб. Аз седнах, тия пееше. Абу Бакър дойде, тия пееше. Али дойде, тия пееше. И Осман дойде, тия пееше. О Умар, когато ти си дошъл, тия скрива своя и тия мълчи. Муслимът каза, пророк Сърсърм каза на Умар, че ако дявол гледа на теб, той отива на другия път и има страх от теб. Това показва,
че дявол като един болен човек отива далеч от Умар. Езика на Умар и на сърцето на Умар за истина и за спокойствие. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, Хазрат Абдулла бин Умар каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че Бог е дал истина на езика и на сърцето на Умар. Хазрат Аббас от брат си Фазл каза, че аз слушах на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че Умар бин Хаттаб е винаги с мен, където аз харесвам. И аз съм с него, където той харесва на мен. И след мен Умар бин Хаттаб, където ще стане, истина ще стане с него. Аз Али каза, ние говорихме помежду си, че спокойствие винаги има на езика на сърцето на Умар. Муслим Мауд разилата анху каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям на жена си каза, че приготви, аз се пътувам, тя приготви. Каза на Тайша, че приготви храна за мен. И бяха такива храна, че тя пречисти тези. Абу Бакър дойде при дъщеря си и пита, Айша, какво става? Дали пророк саллаллаху алейхи ва саллям ще пътува? Каза, да, така мисля. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че може би ще има война. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, приготвяйте храна за мен за пътуване и така ние вършим. След 2-3 дни, Абу Бакър вика на Абу Бакр Умар, вижте, гледайте, вие знаете, че хората дойдоха от Куза и така стана. И Бог дал тази новина, че те не пазиха договора от Мека. Ние правихме договор с тях, че това им не, че ние да гледаме на Мекийци, да имаме страх и да не приготвяме срещу тях. Ние ще отидем там. Какво вие искате? Абу Бакър каза, че нашия пророк, че вие вършихте договор с тях и това е вашия народ. Вие ще убивате на своя народ. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че ние няма да убиваме на своя народ, ние ще убиваме на онези, които не пазиха договора. Аз каза, аз всеки ден се молих да дойде този ден и с пророка саллаллаху алейхи ва саллям да воюваме с неверниците. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, Абу Бакър е много мек и истина излиза от езика на Умар. Каза, че пригответе. След това за зови всеки човек, който вярва, той в начални дни на Рамазан така да приготвиха война и много хиляди хора се събраха и така пророк се взели за война. Аз Абу Бакър и Умар има една традиция. Аз Абу Саид Худри каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, от Илиджин някой ще гледа на хората в рая и негото лице ще имат светлина. И Абу Бакър и Умар, те са много хубави. Абу Усман каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям на Амр бин Ас зато саласан стана, той глава на войска от Медина. Пътуване има за един ден. По това време, както пътуваха, и долината Кара до племе Джазам има това място. Една кладенец има. Аз Амр каза, когато се върнах при него, аз питах от хората на кого харесвате. Той каза, че Айша. Аз от мъжете на кого харесвате. Каза, че баща на Айша. И след това кой? Той каза Умар. И след това той зови на другите мъже, името на другите мъже. Аз Анас каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям от Мухаджирин и Ансар дойде при последователите си, те седнаха. Абу Бакър и Умар анхума бяха там. И никой не гледаше на него, освен Умар и
Абу Бакр анхума. Двама гледаха и усмихваха и пророк гледаше на тях и усмихваше. Ибн Умар каза, че пророк един ден излиза. Той и Абу Бакр и Умар влязоха в джамия. Един беше на дясната ръка, другия на левия ръка и той имаше взет техните ръце. Иначе в страшната така ние ще ставаме. И Абдулла бин Хатта каза, че пророк Абу Бакр и Умар, гледайки на тях, каза, двама те са моите очи и уши. Джабир бин Абдулла каза, за Умар каза на Абу Бакр, о, след пророка най-хубавият човек, това Абу Бакр каза, слушай, ако така казваш, аз слушах на пророка че няма да излиза слънце, който е по-добър от Умар. От Ибн Умар каза, че пророк саллаллаху каза, аз съм първият човек, ще стана първият човек, с който земята чупи и след това Абу Бакр и Умар разилан, след това трима баки, те ще станат с мен и ще чакам хората в Мека и между Хармен ще стана. Абдулла бин Масуд каза, че пророк саллаллаху каза, че един човек идва от раята при вас, Абу Бакр разилан дойде, след това каза, от райските хора идва един човек, Умар разилан дойде. Анас разилан каза, че пророк саллаллаху за Абу Бакр и Умар за тях каза, двама, те са първите и последните, те са глави на всичките хора, освен пророците. Хузайфа каза, че пророк саллаллаху каза, след мен двама Абу Бакр и Умар да починявате на тях. Абу Саид Худри каза, че пророк саллаллаху каза, че всеки пророк от небето има две министри и на земята има две министри. От небеските Джибраил, Микаил са министри и на земята Абу Бакр и Умар са моите министри. Хузайфа каза, че ние пари пророка седнахме. Пророк саллаллаху каза, аз не знам, че до кога ще бъда при вас и вие да починете тези двама, които са след мен. И пророк зови към Абу Бакр и Умар. Абу Бакр каза, че пророк саллаллаху един ден каза, че кой сънувал, един човек каза, аз сънувах, че от небето идва нещо и гледахме на Аб на вие и Абу Бакр. Вие бяхте по-тежък от Абу Бакр и Умар и Абу Бакр правиха това. Абу Бакр беше по-тежък, след това Умар беше по-тежък от Усман и след това взеха. И ние гледахме, че пророк съвсем не харесва това, че в след тази сън каза, че това е хилафът и след това Бог ще даде сар, че Али стана на мимбър и каза, о хората, дали след пророка саллаллаху каза, най-хубавият човек в този народ, който каза, да, каза Абу Бакр. След това той мълчи за малко време, каза, о хора, да ви разказвам, че след Абу Бакр най-хубавият човек кой е? Той е Умар. Абу Джухайфа каза, аз слушах на Али в този народ след пророка с най-хубавия Абу Бакр, след това Умар. Това ще продължавам в следващия проповед ще разказвам за Умар. Сега след молитвата няколко джаназе тук искам да ги разказвам. Първо господин Камран Ахмед Сахиб шахид и синът на Насир Ахмед Сахиб от Пешавър, 9 ноември враговете и стреляха на него в неговия офис. Той стана мъченик. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. Той беше 44 годишен беше.
Пешавър Единамър, господин Шефик Рахман Сахиб. В неговия фирма работеше. Един човек дойде в офиса и пострели на него. 4 пъти те пострели към него. Той стана мъченик на вярата. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. И този човек избягал там. В него семейство Ахмадият от баща му Насир Ахмад Сахиб и дядо Насир Ахмад Ибн Фатехдин Сахиб и Пини Мангат до Кадиян. Той влиза 1902 година. В ръката на обещания Масия той прави бейт и така стана Ахмади. Този мъченик за малко време, вземайки един магазин, на своя брат прави един офис и заради това, че те са Ахмади, каза, че в един ден взе той и каза, че това е мястото на Хатмен Вуд и хората също взеха другия магазин от тях до къща. В октомври правиха много голям събирание срещу джамата. Много говориха, псуваха на джамата и не гледахме толкова голямо събирание и в това място. И сега той гледаше, работи в друга фирма също. Оттам той отказа да работи. Те казаха, че вие сте толкова истинския човек, ние няма да изоставим. За малко време идвате, но трябва да дойдете при нас. И когато те слушаха, че той стана мъченик, те имаха много болка. Той имаше много хубави атрибути. Баща му каза, през нощта питах, че късно дойдеш. Той каза, че този човек, който е срещу Ахмадия джамат, той е враг. Има жена на Ахмади, тя имаше нужда от за кръвта. Някой жена имаше кръвта, дадох кръвта си. Затова дадох, че те са бедни и нямат пари. Те имат своя характер и ние имаме своя характер. Винаги напредваше да служи на джамата и работеше на време. И винаги той стоеше на хубаво място. И за преселване казвах, ако ние ще отиваме тук, тогава и слабите ахмадите имаше повече проблеми и данъка закат даваше, много пари даваше. Винаги първо време той даваше пари по пътя на Бога. 12-13 годишен беше, когато един път за мобилен памфлет полиция затвори на него. Следващия ден той беше свободен. Че преди 2 дни той гледа сън, че една стара жена и пречисти неговата къща и каза, че четвъртия халиф трябва да дойде тук. Той каза за малко, че четвъртия халиф дойде и неговото разсевза и с много обич каза, че ние ще живеем заедно, ти ще стане с мен. Той беше муси, много скромен, меко сърце имаше, всеки харесваше на него, помагаше на бедните, има силна връзка с халифа, сами баща, майка, Насир Ахмад баща и жена и 3 деца има. 11 годишна и 8 годишна момче. Нека Бог на тези деца да помага. И на всичките имат сила и търпение и да прощава на него и да уличава неговото място в рая. Майката е болна, да се молите. Тя има рак, нека Бог да даде здраве на нея. Второ, доктор Мирза Зубайр Ахмад. Енкия Шамбар Сайед в Америка. В една катастрофа двама починаха. Доктор Мирза Зубайр Ахмад беше 35 годишен. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун.
Пърдал Дипти Мухаммад Шериф Сайб, който беше последовател на обещания Масих алейхиссалату вассалам. И баба му, мастер Абдурахман Сахиб, неговия дъщеря беше прадядо, също беше последовател. И много последователи има в неговото семейство. 2012 година той отиде в Америка. 17 годишна той прави стана муси, Каид Маджлис, Худамул Ахмадия, служише, каза, че той да купи една нова сграда за джамията. Най-повече той дал пари за този сел. И баща той изостави Мирза Насир Ахмад Сахиб, който е секретари Муриама Исламабад. Майка е съд председателка Исламабад и сестра има, двама братия има. И жена Айша Амбър, който тя също почина. Сайяд Саджад Шах Сахиб, Джапан, неговата дъщеря беше. Мурабби сестра Джапан, Сайед Ибрахим, неговата сестра беше. В семейството Ахмадид, Сайед Абдурахим Шах Сахиб, чрез него дойде в 1930 година Муслим Мауд разияллаху анху, но в неговата ръка правиха бейт. Както ви казах, тя почина в катастрофа, след 2 дни тя почина. Айша Амбрин. Тя MTA International, тя работеше в това. И моите проповеди. И на японски език тя проведеше моите проповеди. И субтитлинг правеше на японски език. И баща Сайед Саджад, майка Сайеда Дурсмин Сайед, 3 братия и една сестра тя изостави след себе си. Баща и Ибрахим Сайб, който е мисионер в Джапан, много тя помагаше на мен. Лекчер Лахор и тя провежда на немски език. И такъв превод тя правеше. Аз винаги се очудвах. Въпреки тя учеше фармаси, но провеждаше много хубаво. Голяма сестра Фатма каза, че тя пишеше своя дайри. И 2 неща теми имаха, че моя светския живот и моя духовния живот. И на всеки светски живот тя пишеше. И за духовната страница беше за духовните неща. И за джамата, и за религиозните знания. Всяка страница тя пишеше с много добър начин. С много слушаше всяка дума на Халифа Вакт и починяваше и на своята сестра и казваше това. Това беше работата, не работа. На японските приятели тя казваше това учение, нека Бог на двама починалите прощава на тях и увеличава тяхното място в рая. Следващо ще разказвам Чодри Насир Ахмад Сахиб. В Крачи беше секретар Мал и беше синът на Чодри Насир Ахмад Сахиб Трава. 70 годишен беше. Той почина. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. По времето на смъртта той водеше фаджр молитва и в сажде. И негото имаше сърдечен удар и той почина. Той беше муси. Бащания Масих алейхиссалату вассалам каза, че ако човек се моли и така умира, това е много хубава смърт. Чодри Назир Ахмад Сахиб, който баща му беше, той 25 години служи на джамата като наиб на Зраат и вакил Зраат. Баща му, малкият брат, Чодри Наим Сахиб, афсар хазана. Изостави жена Нусрат Насир Сахиба. Нямаше баща, нямаше деца.
И с 1972 година отиде в Карачи, там имаше бизнес. И той служи на джамата с различните начини. И много служи на джамата. Нека Бог да прощава на него. Следващо ще разказвам Сардара Биби, жена Чодин Наби Баксайф Равва, Даврамат Равва. Тя почина инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Тя от Патханкот до зила Гурдаспур беше. Преселвайки дойдоха в Пакистан и в Сиалкот и след това Синд. И родители бяха от шиите. 1949 година, когато те стана Ахмади. И родители казаха, и мъжът ти стана неверник, се върни. Тя прие Ахмади джама с мъжа си, другото семейство не прави бейт. Той мъж стана неверник и застави не. Тя отговори на своето семейство, че сега станах истински мусулманка. Вие само фаджр се молих. Сега 5 молитви се пазвам и тахаджуд също рецитирам. Затова тук ще остана. След 14 години тя отиде при родителите си и те не се обърнаха внимание към нея. Техните сърца бяха много строги. Те не дойдоха да срещна с нея. Тя обичаше на джамата. Много силна имаше връзка с хилафът. Много помагаше на бедните. Тя беше мусия. Тя застави 3 синове. Големият син доктор Абдурахим. Нусра Джахан 5 години служи в Сиера-Леон. Малкият син Абдул Халик Найер Сахиб. Мруби Сисла в Камерун. Той служи. Той мишен инчарж там. И също Амир. Той работи там. Затова не отиде за джаназе на майка си. Нека Бог да даде търпение всичките и да увеличава мястото на нея в рая. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر